Сетивия на Николова триумфира в Арена София. Сетивия на Николова спечели още два златни медала от Световната купа по художествена гимнастика в Арена София. Тя изигра съчетанията си с обръч топка брилянтно, заслужено получи най-високите оценки в двата финала – 33,800 точки за изпълнение на обръч, 35,000 точки за изпълнение на топка. Във финала на обръч среброто спечели Асе Адикът с 33,600, а бронзът остана за световната шампионка София Рафаели с 32,600 точки. Другата ни представителка в дисциплините обръч Ева Брезалиева завърши на седмо място, след груба грешка, напускане уред извън терена, за което получи 28,750 точки. Вчера Сетилияна Николова триумфира на турнира от Световната купа в София. В многобоя тя спечели титлата с сбор от 131,300 точки на четирите уреда. Другата ни представителка, Ева Брезалиева, остана шеста в многобоя с 121,200 точки. Възпитаничката Беранимира Маркова игра силно с бухалки, но допусна груба грешка композицията лентата, оставена уреда извън терена, което и кратко попречи да продължи напред. Националният ни ансамбъл спечели титлата в многобоя. На финала Сетилияна Николова игра на всичките четири уреда, а Ева Брезалиева – на обръч и бухалки.